Аз на където се обърна, си някой има дърмоли. Мане, ти гледаш, всички ти излязаха отвънка, човек. Мане, кой е лут на тебе? Една е! Ой, момчета! О, чакай, тека! Ти беше! Ай, тека! Абе, епик! Ай, човек, мане! Аз се превъзбуди, човек, към кой е тост на ръба? Чакай, го избутам. Много бързо също е румбе, какво стана? Остатът ние тримата, е, мале! Тримата се сбихме накрая и тримата... Но, мале, система как фарчи човек, въе, красота! И направо отвънка, вождай той! Супер, сме по един човек, като гледам. Некои... Теката го глътна. Аре, бай, Марине, раздвижи малко. Ще сварям ли вожде? Ти може да свариш малко стара, аз няма сваря. Е, много лошо е вожде, няма свара. Не бе, Тони бе. Ааа, бъй, вожда подскочи към от него. Ти видя ли е къв майтап? Нямаш късмет бе, бай Марине. Не, не, трябва да ти е до туалетната кучета, вече има на пъл от 2-3 рунда. Ама викам ще поигра с късмета. Колко, как сме и със румбите? Колко на колко? Хе, за малко епик. Е на две на... Кой е това розовия глис? Мале! Чисто мале, бе? Абе, бай, Марине! Не, малко са разък. Марине, веди малко ред, бе, приятелю. Абе, стига с чумата ли, бай, Марите, бърни нещо. Чай, ти обче, че ма търкува, някакъв не го прави. Чака ли слизи? Мале! Мале, тук всеки с някой се блъска. Трябва да се махва. Не знам, епика или мен търкалят повече, честно казвам. Аз точно... Не, ти ме удари, аз се завъртях няколко пъти. Не, аз удари, аз удари. Аз удари. Ууу, какво правите, мчета? Какво голямо подаване, ма, не... А, коя мразя? Ей, кой те бутна така, човек, мама? Не ма бутна, направиха ми рампа. А, бай, Марина, що срещу мене? Еми, защото ти ли го бутна? Кой го бисти трафане? Абе, аз... Ама, че да ви взяли? Не бе, видяхте те, бе, видяхте, аз исках да ги, да ги избутам, за да не ти пречат, ама... О, чай, че аз въртах! Виж, възда. Бъй, човек! Мане, изкарах късмет. Тони, важното е, че избутах и друг зелен. Да. Тони ги... Е, сега примерно текате. А, кой ли ще е той? Мале, кой е? Избутай ми, ще ми, избутай го. Не, го бутайте, момчета. Стейте го да живей. Мале, така два ма фанаха. Бай, чека! Чека! Направо теж най-близката аптека. Ще вземаш бит. Е, сега идвам за тебе.